Сега и общи дойме сега на... Еве го председател идният. Да среден работа. Да. Да разстигам, че Я и секретарката го иде намо, всяки го прегърне. Премиера и другите. Айде на вие. Всеки видео. Ще дойдем сега малко шетаме, после ще видим. Олки измисля вие керече. Чекай му звонаме, чекай само да... Увода. Чу бе вие там, бе! Добре! Малкичко, да се натопим малкичко, айде! Айде увода! Така. Не свиям я телефон. Така малко следва да повадиме и продължуваме сега с шемата. Тук малко пошетаме и размислуваме како да почнем, како ще видят новите работни задачи. Трябва да се върнем там. Кой да преведе турецко? Точно не така само. Само взимай пари и баба взиме троши. Да го остави на просто. То няма и... Може да го правим това. Какво видеме малко тук? Да си ги средиме мислите и то... И сотито напред. Соти смогат да решим що да правим. Ще не иде лака. Пустиме ги боже, ама никакво нещо да оправят. Работа. Никакво. Само на крадени, само на превари. Не бива така държава. Само това. А Панчи нека се спрема да види глави майче, ще го ставим там на отразование на електриката от събранието. И ти му дам чизбите да ми ги краде. Море не оставам вода да ми донесува више, бре. Не е така. Само Смоки, Панче не. Смоки се ми кажа, що прави. Що е так това?
Ама тук идеш сюда нещо. Овај тук те тука доаѓа. Почистам. Таа е во подбал, тук леко го наради. Таа е убав ресторан. Аруба. Ono su znači većico traži tuka predskog se golema za burger ljudi. Dvije pečki stari, ne. Што се ве? A? Koji su stari? Тука прави се во ресторан, убавка и убава риба има да прави. Ona riba ne jada nije, nego ono... Skara, ono zapnava ono za majne burger slat. Nema tuka skara, ne možemo da najme skara. Каква скара треба? Pa tu sudsko skara da... Обично тие мексиканските одеш, ај одем Da си. peči. Мексиканските ресторани. Aha, da peči. Они го прават ги така близо се до нашиот. Nema ni ako сега се върнем там, почне се работа. Ќе почнеме тука да убациме Кари Мари у Америка, тука малко да видят чој живот. Не е така, само сърбите правят Кари Мари, ние не правим. Не е обожателно нещо скарство, вие. Друга че се любила. Па ути su šihter, ути сега. Друг стил на живот има. Превладува шпанската. Да, ама шпанската е приближно на нас. Кинеската превладуваше, ама сега малко мексиканците. Ете ва, гледаше. Изгорела в слънце, много фонал. Гледаш колко поцърнява. И така ми трябва се ясно. Нека гледал тук после с него, само да се средат работите и други дойдем или ние мах бе работа. Вземате си само да се отчитате, да видите какво ще трябва, да видим кай ви се сметките, защото сметките и няма да се разправяме. Оти ќе се налутеме сите, ќе ве вземе и тука ќе ве донесеме на плажата, без да те собирате. Да. И то солта да мой вадете. Да знаете. Да я филтрирате водата. Може ли ела как ще правите? 30 години души извадите. 30 години не е Македония. От тога 90 кола, 90, море повече от 30. 30 години? Дойде и ай, моите направят това, нищо не правят. Само се богатат, профитират, а народо отиде окурат и избегат. И без пари няма що да преживеят. А после ми плакат. Ако не сме ние остранство да праке пари край, бе, вие бе, изпод сръкате, бе. Нищо не правят. Фамилиите ти ни онедат. Ключто човек го направи. Пари му даде, сега фирма отвори, пари прави. Обирате цел и иначе готови сте. Не може ли да кажа само една партия, друга една партия и проблем. Народа нищо да не е. Моля да се знае край. А да престанеш политика, гледай си слънцето, правим бед за песъко. Да, па ние си това правим. Гледай си. Мобет си правим и у нас. Да, не. За друго. Боле, що те боле. Така, обава, пак четам и друго. А си мисли ми на нашите пас.
Това ми ти работа. Хубаво, слънце снега малко се сморим, какво скет. Тръгнем се работа. Арбайте, напуни акумулатора. Толкова почне. Турбо. Да работим, няма запирание. Тук трябва малко за тази сега да се направим и реновираме малко, да видим колко има. Трябва да ги прашаме да си доволни, какво става работа. За Йолче така ли е? Да. Сега там ще се появиш само пред гостите, да видим, да разговаряме. Да видим дали трябваше нещо. Да. Да видим ситуацията какво е. Да подсредим малко, па после се върнем там на другите работи. Може да си ги подсетиме хотелите, да видим какво е ситуацията. Да, така е. Малко контрола, малко... Може да има контрол и тук. Можем се да оставим така. Точно. На случайности. Точно. Така. Hvala unobate općina gostoprimstvo od tuka. Абе цар чорбаджия, аз съм како турски чорбаджия. Така ще ме дружени, склажата за посета на неговите хотели, моите хотели, да видим какво е ситуация. Човек изнесува цялата реална ситуация, да видим как на Флорида. Сме на Флорида. Това е. Друге, тево и авиона стигна. Полека. А баш да го изпратиме со робата тамо да кажа. Да изпита терен у Мексико, кој е добро тамо да одеме. На месечината опратиме. Нещо гледам со превоза нешто слабо комуницира. Се што му дајме, се расипе, се изсуше. Нещо добър е, нема што не е до него сега. То дешава се. Ама добро е осигурање, ој да видиме знамињата тамо. Ајде да видиме sve to. Ја Само нема го па македонското знаме. Знаеш што го немаш, што е работа? Боже му нато леземе. Жаме и да го става по... Ој да ги видиме. Сега стигуваме. Да видим как сме. Лучше не се доставили наша. Абе ми рече са баля да остават. Те го стават логите сега за фанати, сега гости има това, ама това забравили. Да бе. Как е, видим сега каква е ситуацията. Но песок има, те ставили песок. Да. Изравнили тук, гледаш. От бреганица е събирани, сарко донесува. Чекат не тук, гледаш какво не чекат, изравнето все. Нема гайле. Я забава си има тука. Па дойме на Рогенен. Яго, нашето, вашето, тугинското, то какво го вика, албанското знаме. Не,
Како не? А, Мексико. Tego Meksiko, to je to plavo. Italija. Kosovo, Crna Gora. Jago Македония края. Яго тоа македонско, ама са правиле, краците лоши ги направиле, која пратиле го у некоја фабрика да го прават и сгрешиле ги. Црвена боја наместо да направат зраците и сонцето, они направиле ги хоризонтални цвети, абако. Ќе го преправат. Ќе го преправат, ние те го гледаш, македонското знаме, вирее. Ja вилата му е на влаче прават, па кој ќе дојде, реновира нешто прави, ама кој ќе биде готова. Полека. Епа. Ќе видиме. Полека. Ќе направи. Да видиме шо е работа. Ќе затвориме привремено од оваа страна. Градимо се, да. Другите джамони да стигнат. Да, не. Стигнале уште столарија. Сега само електричар немаме, треба да најме да видиме. Панче ќе го доведеме тука пусто да се електрика. Да, да. Ја него ти оно обично грешка прави, секој фазите ги понеде. Погреше. По оно клинчаро да обикнеме. Ајде сега прекинуваме, одеме кај жена му да може ќе му рече стоп, дека беше цел ден, даде природно малку. Волно, разбираш. Но епа. Ајде крај.